Здравейте на всички, аз съм Гноди Финт и сега играм в сервера Minecraft Party. Да. Тук ще си купих премиум аккаунт и сега тук не влизам в премиум серверите и не е много готино. Като се прави, като имаш нещо много, трябва веднага да го отвориш. О, второ място, не съм много зле. Аз обикновено на тази игра направо съм баклава. Не знам какво да кажа. Да. Ще се надявам да не е много дълъг клипа, защото има някъде към 20 различни патита, тъй че... Така... Надявам се да не ми чуете много силно как щакам, защото с яд на миналата игра бях трети и изведнъж станах втори, което беше много гадно. First! Йеее! Така, дано на всички игри да сме първи. О, тук съм много добър. Дано на всички игри да сме първи. Това се надявам да стане и то доста силно. Айде се бързам. И то си много добър между другото. Скелета му. Не можа ли бе, пич? Ай, ти ми изглеждаш добър. Ай, падай. Падаш ли бе? Не. Айде, бич. Ти ли ма? Айде, падаш. Няма как, аз съм про на това. Minecraft по джумпър. Някаква моторетка. Не, остров, че ще се паднеш ти. Ама като виждам стената, нещо не мога да направя. Ай, падни. Ладно ми просто. Нищо, голяма работа. Не бяхме първи на миналата игра. Големи сме умници ми. Много добре. Не повярвах, че бях първи на нас сега. Сигурно само заради карите. Карата вече ми е любимия мод. А коня ми е най-омразния. Въпреки, че ако видите как играя на състезание с коне, да, Horse Race, състезание с коне, трети завършвам винаги или втори, защото тя ме пал и има един долу на XODM. Абе, най-отдолу, пред последния ред, защото отдолу има един херовакс. Най-отдолу от последния ред от дясно, ако го виждате. Да. Това са много добър. И имаше още един. Пък аз съм долу на XX, Мариан 245XX. Защото не знам какви имена. Но естествено искам да включа моето име и Мариан 245 има скин. И някак са те съсетиха. Така, аз съм на 9-то място. Добре. Това е хубаво. Да, много е хубаво. Ако знаете колко съм добър в това, направо ще кажете, ще бия. Така. Минаваме покрай мините, които гърмят. Така, аз май съм първи, няма да поглеждам. Така. Трети. Добре. Да се даде. Има 114 парички. Да, музикален стол. Много хубава игра. Но тактиката още като видите отгоре, че пада, направо да натискате да спамите върху Minecraft. Right click. Да, right. Така, следваме тук. Останал е пич. Тос, не. GG Hero, не знам. Тос май беше много добре. Така. Бам! Тос има скин на Skydance Minecraft. Горе. Много хубаво. GG. Аз много искам да умея, защото много е добра. Къде подявалите е стола? Секънд, Но се извинявам, че съвам просто. Така ще умеем от началото, ще видите.
там. Все это сидим. Скиллшот! Скиллшот, скиллшот. Это скиллшот. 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 Лонгшот. Фак. Добре. Много са добри всички от така, но това нямам думи. Ама, между другото, никога не съм завършил първи, втори, трети. Абе, нещо близо до 5 не съм завършил. Но сега съм завършил 6-5. Не знам, ще видим. Аз не видях точно колко съм умряли. Но... Хайде, двама, няма да чакам така. Ако не се убият, добре. 8 място. Не е много добре, ама хайде. Аз никога не съм завършил там. О, така само добър. Викат на админа хак. Не на админа, там викат, че съм хак. Аз викам, как ще съм хак? Ето сега снимам клип и ще видите, че хич не съм хак. Просто стоите и се копам надолу и намирам Руди. Това, ако е хак, аз съм трамвай. Те просто са някакви чисти нубови. Пък аз съм... аз не съм про, ама... Поне не съм толкова да мисля, че някакви са хакове, пък те всъщност не са. Снимам клип, вие ме виждате. Не знам как мога да ви покажа, да съм секс-рей. Ама, ако имаше възможност, бих ви показал. Много далеч съм, брат. Айде малко нагоре. Айде, четвърти, добре, не тебе емералди. Подаръци ще има за всички от съте. Да. Ама аз не мога бягам. Как се фидвам? Ит. Не. Jump. Не. Той да не знае как да използвам. Ты не знаешь, как использовать чем попросту. Едет. Ох, как мне прозвучало на момент, как едет. Идет как-то... А нещо подобно. Като хайди... Нямам да псувам. Прозвуча ми така, просто какво да направя. И така май най-хубаво вид. Ще седна, ако няма някакъв цвят. Ред. Ред. Но съм добър тук. Бляк. Като... Не знам. White. Като... Знам, но няма да казвам. Orange. Като orange. Какво друго? Black. Black. Ето сме мотив. Разказа си херовакс. Тихо, рвакс. Сега ще трябва да отидем някъде надалече. Надалече, но надалече, брат. Оранж. Тук, брат, тук. Добре, там може. Искай да дойда пред теб. Ай, грин, ей тук, брат, ей тук. Ай, добре. Лайм, ей тук, брат. И там става, да. Аз просто не забелязах. Браво, пич. Не, втори, Red light, green light, нали? Да, light. Не мога да казвам хубаво думите, но да. Тем подобно. Ето как бързате, умират гадините. Няма да бързате. За никъде не бързаме, приятели мои. Пети, аре, брат, моля ти се, понисках малко. Трети, не знам. Тук една техника да покажа. Пети, цъкате спейс, колко ти може повече. Спамтил. Не забравяйте вземате от вътрешната страна.
Но се извинявам, чуйте колко спамя спейса просто. Това трябва да го победя, защото мразя коните и мразя други кони да му побеждат. Поне моя кон да спечели. Така. Втори, много добре, отлично, бих казал. О, първи. Много добре бих казал. Мадафака. Нищо не съм казал. Не. Нищо не съм казал. Ай, пич, първо място бях, бе. И аз съквам. Къси саднето. Така, изиграем тази мини игра и ще съвършим. Как ще ме разпне? Ди вашата хубава мама. О, съм на първо място, не? Май, юли, август, не знам. Който и да сме. Да си много добър. И то си много добър, и то са лед добре. Малко би го показах. Ай, падни ме, пич, молеца. Моля. Ако паднеш си звезда. Точи му се. Ако паднеш. Това зад мен е много добър също. Даже е чудно, ако... Не, сори. То е GG Hero. Давай, спами! Втори. Ай, падни! Молеца, не знаеш, че съм молеца. Ама много човек, много самураи. Сейчас се задобрим с втори. Нещо. Надявам се клипа да ви е харесал. Нека тази игра да заиграем и не ми пука дали ще стане много дълго. Нека да изиграем, защото трябва да изиграем. Просто трябва. За да има отмъщение. Но се сорвам, както би казал един мой приятел, който няма да го споменавам, защото ме много сърдит. Мазното, да. Те ми много сърдите. Няма казвам името, ама той би казал Сорка. Да. Аз би казал извините. Да. Въпреки, че ние сме много близки, нали? Много сме близки. Аз живея от вас. И знам къде живееш и кога спиш. И те наблюдавам всяка сутрин. Наблюдавам те вечерта. Щеш ме питай какво правиш. Аз те виждам. Спиш. Да. Нека харесайте клипа. Да ви е харесал на вас клипа. Абонирайте се, ако искате по-дълги клипове да направя. И повече клипове да я правя. И да, това беше за мен. Аз бях Бляк. Ох, какъв Бляк, бе! Аз бях Unknown Defend и чао!